Добро утро и с първата за деня прогноза за времето по TV7. Утрото в по-голямата част от страната е мразовито с температури от минус 7 до минус 2 градуса, в Драгоман минус 10, в Костенец и Банкя минус 9 градуса. По-топло е в източна България с температури до плюс 3-4 градуса. През деня образувалите се на места ниски облаци ще се разкъсват и намаляват в централна България и до слънчево време. По-значителна облачност ще има над източна България. По-съществени увеличения на облаците през деня очакваме и над западните части от страната. Вятърът ще е слаб от североизток. Максималните температури ще бъдат между 6 и 11 градуса. Над планините ще има разкъсана облачност, на места намаляваща и до слънчево. Ще бъде студено с максимални температури в планинските ни курорти от 1 градус на Алеко до 5 градуса в Банско и Добринище. Студени въздушни маси от североизток през следващите няколко дни ще се спускат към нашата страна и утре температурите слабо ще се понижат. До края на седмицата в сутрешните часове ще има намалена видимост, а през деня облаците ще са разкъсани. По-трайни ще са мъглите през почивните дни. Тогава повече слънце ще има в планините. Такава е прогнозата за времето. Останете с будилник и Инна Пелева.